вземем заедно. Тръгнем писа. Че голямо пръсе става по Да, бе. 1 към 8 ли? Да. Пъси 1 към 10. Аха. Практика 1 към 8. Да. Истински слаш. Първи път виждам на живо. Тръгвам се беше. Че стига младичо. Отгледалка, бе. Да не обърквам. Слаш. И такова съм му направил. Много добре. Много ме дървено качването. Да, протърка се. Къде е протърка се? Дай да ме дървам. Ха-ха-ха. Така. Аха, ще разшиби. Беше много по-настър да е бабника се прави, не тръпи се. Направо видяли какво тръптери. Ай, стига. Това е слаш все пак. Много лекче. Много лекче. Това ще се повтори. Това така... Беше бабничек. Бабничек е. Да, бе, нещо не е както трябва. Нещо прави трака-лака. Нещо всеки се изрони спор или нещо чак. Може това пинче да се е скъсало вътре. Баш, нищо съм страх. Покарам му след една година. И това за ти му е такова, защо му е времето. Хубава машинка беше, но неделче я покара. Знаеш, трябва да си го разгубиш за малко. Дай да караш така да не се бе майката на нещо. Айде да спе още движение си го връщам. Ето. Ако се спрямо на болата, да си го връщам. Това се да го връщам.